Миграцията е неразривно свързана с нашата история и с народа ни, и с държавността ни, започвайки от първите нелегални мигранти от Централна Азия, прабългарите, които идват и се установяват тук. Колкото и високи и широки стени и огради да бъдат строени, все още не са намерени такива, които да спрат устрема на човешкия дух и на човешкото отчаяние. Аз тази вечер ще се опитам да ви убедя в две неща. Едното е, че миграцията е естествен процес и мигрантите са хора като мен и вас и няма нужда да ни бъде страх от тях. И втория е, че всъщност мигрантите не само не са заплаха за България, а те са основен фактор за развитието и благоденствието на българина. И ще се опитам да ви убедя в това, разбира се. От момента, в който първите хора напускат Рифтовата долина в Африка, миграцията е неразривно свързана с човешкото общество и развитие. И тя всъщност е предпоставка за справяне с много от проблемите, които ни предстоят, включително и промените в климата и потоците, които те предизвикват вече. България също така, миграцията е неразривно свързана с нашата история и с народа ни, и с държавността ни, започвайки от първите нелегални мигранти от Централна Азия, прабългарите, които идват и се установяват тук, минавайки през гурбечиите, икономическите мигранти, които са в основата на нашия фолклор и на светогледа ни от векове, през невъзвръщенците и българските турци, които са изгонени от тоталитарната комунистическа власт. И в същото време България приема много бежанци от арменците, които бяха споменати и в интрото за това събитие и за които Яворов посвещава стихотворението си "Арменци". Преселниците от Беломорска Тракия, от Южна Добруджа, от Македония, които идват в България поради загубата на тези земи след освобождението. През последните десетилетия при нас пристигат и не така добре приетите бежанци от Афганистан, Сирия, Ирак, Иран, Мароко. А през последните 2 години и бежанците от Украйна, които получиха някакси малко по-положителен прием. Предвид географското ни положение, Ана Мария започна с това, България е на кръстопът и транзитните миграционни потоци ще бъдат част от реалността, в която ние живеем. Тази обективна реалност е, че конфликтите не само не намаляват, те се увеличават. И особено конфликтите в Близкия изток, където са основните мигрантски потоци през и за България. И всъщност предизвикателството пред нас и пред всички нас е да отговорим с човещина и емпатия на нуждите на тези хора, на трагедията, от която те идват, да намерим тази човещина и емпатия в себе си, защото колкото и високи и широки стени и огради да бъдат строени, все още не са намерени такива, които да спрат устрема на човешкия дух и на човешкото отчаяние. И тук искам да прочета думите на Яворов от поемата "Арменци". "Кът гонено стадо от някой звяр гладен, разпръснати, ей ги навсякъде веч. Тиранин безнеещ, кръвник безпощаден, върху им издигна за всякога меч. Оставили в кърви нещастна родина, оставили в пламък и бащин си кът. Не мили, не драги в далечна чужбина, един в механата открити ме път." Същевременно глобалната надпревара за таланти е в пълен ход и тя ще става все по-реална за България. Но антимигрантските настроения ни пречат ние да се възползваме от тези талант и да бъдем активни участници в набирането на този талант. Тези настроения се основават на страха от различния, на страха от другия, на страха, че този друг ще ми вземе това, което е мое. Но както знаем, страхът ни дърпа и назад. Той не ни дава да се развиваме, не ни дава да пробваме нови неща. И ако го преодолеем, ще видим, че този друг не само не е заплаха за нас,
а всъщност е важна част от развитието, което искаме. И ще завърша с данни на Агенцията по заетостта от миналата година, според които повече от половината работодатели в страната са имали проблем да намерят работна ръка. Най-трудно се намират медицински сестри, лекари, учители. Освен това машинни оператори, шивачки, готвачи, както и нуждите в хотелиерството и ресторантьорството. Но мигрантите, както и всеки един от нас, не са само икономически субекти. Мигрантите са хора и е важно техните права, техните човешки права и техните трудови права да бъдат гарантирани, за да може всички заедно да черпим ползите от този така феномен, който така раздира, но всъщност може да събира всички хора. Благодаря ви.